Виждам ли се? Да, мис, да. Добре. Чувам ли се добре? Не. А сега? Yes, miss. Добре. Супер. Да започваме. Викторе, включи си камерата. Моля те. За пети път го повтарям. Какво се чува? Добре, Кали, ще ми отговориш ли на пето упражнение, моля те? Кали? Чуваш ли ме? Kali. Ей, Кали! Кали, микрофонът ти е изключен. Трябва да го включиш, за да отговориш. Станимире, виждам, че не си в онлайн срещата в момента. Мис, И си на различен таб. Човечето ти е оранжево. Добре, слушайте ме. Сега това домашно е много задължително да се изпълни, защото ще ви подготвя за теста, който ще имаме в петък. Мис Йони. Така че моля да бъде направено от всички. Мис, казах, че лениш. Разбрахте ли? Мис, микрофона ви е изключен. Добре. Това, което казах е, че домашно